Общото събрание на ООН одобри резолюция, която осъжда правителството в Дамаск и иска политически преход в Сирия. В документа се критикува неспособността на Съвета за сигурност да принуди режима в Дамаск да изпълни решението му. Русия и Китай гласуваха против, като определиха резолюцията като едностранна и подкрепяща въоръжената опозиция в Сирия. Общото събрание на Световната организация одобри проекта на Саудитска Арабия с голямо мнозинство – 133 гласа за, 12 против и 31 въздържали се. В резолюцията, която няма обвързващ характер, се изразява дълбока загриженост от ескалацията на насилието в Сирия. Генералният секретар на ООН призова международната общност към единство. Конфликтът в Сирия е изпитание за всичко, което тази организация отстоява. Не искаме днес ООН да се провали в това изпитание. Искаме да покажем на сирийския народ и на света, че сме научили уроците от Сребреница. Натискът на единната международна общност може да предизвика промяна. Критиката към Съвета за сигурност идва след 3 неуспешни опита на 15-те членки да приемат резолюция заради ветото на Русия и Китай. Сирийският посланик в ООН нарече гласуването театър. Руският постоянен представител обяви, че тази резолюция само задълбочава противопоставянето, а не сближава позициите. Зад прикритието на хуманитарна риторика, тази резолюция крие очевидна подкрепа за въоръжената опозиция, която добре известни страни поддържат, финансират, снабдяват с наемници и оръжие. Въпреки непримиримите различия между страните, британският посланик изрази надежда, че в скоро време Съветът за сигурност ще предприеме положителни стъпки за разрешаване на кризата. В Сирия боевете не са спирали нито за ден през последните седмици. От началото на конфликта до сега са загинали 20 000 души, по данни на опозицията.